Това е първото видео. Отиваме към Одринци да тестваме новите примамки на Линкор. И днеска трябваше да съм по-рано тук, обаче колата се прецака и закъснях 1 час близо. И тук все още вървя. Минах от оная гора насам и там се вижда, не знам камерата дали вижда колата. За жалост язовира вече е доста долу. Обраха го много. Не излизаха много риби, обаче имаш държиш големи риби. Просто трябваше да ги намериш. Обаче за жалост му дойде край на него. Той го няма. В принцип водата стигаше до храстите догоре. Там даже виждам някакви тапички на мрежа. На камерата сигурно се изглежда равно. Linkor for the record breaker.